Преди да купя круасани и закуска, искам да ви покажа как изглежда един новопостроен квартал в Москва, по крайнините на Москва. Цялата инфраструктура е готова. Има и такива входове, които се затварят, и вътре е двор, в който играят деца. Места за паркиране, които не са достатъчни, винаги не са достатъчни. Магазините вече работят. Площадка за игра, зеленина. И ето такава алея по средата. Тенис маса, навсякъде зеленина с нови дръвчета. Места за игра за деца. Ето такава също интересна площадичка, малка. Места за велосипеди. Връщам се обратно. Частта, която откриха, не е голяма. Вляво от мен се строи още няколко блока. Иначе надясно от мен комплексът отдавна е готов, но те се опитват да строят в един стил.